Здравейте! Казвам се Надя и сега ще ви кажа защо толкова много харесвам и толкова много препоръчвам семейните групови констелации, които Джулиета Танасова, или както аз се наричам Джулката, прави в Лондон и в България, но аз присъствам лично на тези, които са в Лондон, понеже живея в Англия. Да, първо, семейните констелации са изключително добър терапевтичен метод, който позволява да преоткриете себе си, да се чувствате много по-добре и по-спокойни. Аз лично работя с Джулката от около почти 2 години и мога да кажа, че семейните констелации са ми помогнали изключително много, за да се чувствам много по-добре и уверена най-вече в себе си, да разбирам себе си по-добре, да разбирам семейството си по-добре, да разбирам предците по-добре, да помагам много повече на децата ми. Въобще само положителни неща. Наживо констелациите са ми любими, защото съвсем друго е чувството, когато си наживо и имаш пряк контакт с хората. Аз по принцип много обичам да съм сред хора и наистина е много хубаво. Другото, което също е голям плюс за мен, че откривам много нови хора, които мислят като мен и с много от тях съм станала приятелка, нали? Не само познати, хора, които се разбират, но хора, които имат общи интереси и така. Затова горещо ви препоръчвам въобще да не се замислите, няма нищо страшно, просто елате на събитието без... Аз бих казала, без да имате никакви очаквания, вижте как ще са нещата и вярвам, че ще останете много доволни. И така, добре, благодаря и надявам се да се видим скоро. Чао!